Лудогорец Левски. Получи се матч, в който май победителя не е изненадващ. Обаче, Петър Хупчев го попитаха има ли какво да извади оптимистично от този матч. Той каза, че има. Ние същото сме попитали и нашите зрители. Сега ви питаме същото и вас. Какво оптимистично може да излече Левски от този матч? Аз съм съгласен с Петър Хупчев, че има поводи за известен оптимизъм. Загубата си е загуба. Тя е една от тези, как бих казал, планирани загуби. Какво имам предвид? Значи, за разлика от предишните мачове, които Левски игра с Лудогорец, той Томето говори надълго и на широко за един от тях последното предаване, Левски игра смело. Левски игра смело, тръгна да напада. Не знам Хубчев, що каза, че били толкова оплашени. Те не бяха оплашени първото по време, напротив, те играха по-добре от Лудогорец. Аз това извиня, Хори, си продължи. Не го чуди. На мен ми харесаха първите 15-ти, а Хубчев каже, че там отбора тръгна лошо. Той си знае, може би, какво им е било, ако е видял някакво повече напрежение. Може да не са спазвали някакви конкретни инструкции. Предположи, че не са спазвали някакви, а там игра Карай Сюр. И той е пообяснял заради това нещо. И самия факт, че аз видях някъде 20-та минута на Сиро Мохамед да го викат да загрява и мислех, че става дума за някаква смяна. Това да го оставим настрани. Това няма толкова значение. Левски загуби, защото просто Лудогорец е по-добрият отбор в момента. Лудогорец е най-добрият отбор в момента в България и това е излишно да се заблуждаваме, каквото и да си приказваме, независимо, че жалко е, че ето такъв дерби матч и те пак не могат си напълнат домакинския сектор. Да... Но въпреки всичко имаше хора сега, за разлика от други матчове. Какво искам да кажа? Освен... Извинявай, че ти прекъсвам, нали знаеш, че от 1-2 сезона като цяло един от секторите не функционира. Защото до преди няколко години си... Знам, може би аз винаги очаквам, когато има пълен, такива дербита и с ЦСКА София, когато играят, очаквам да бъде в фраш стадион. Пак има много повече хора, отколкото... Не, не засягам, аз просто казвам, че въпреки всичко имаше много хора на стадиона. 6-7 хиляди човека е имало сигурно. Аз знам, че имало 3500 левскари, пък колко са били, значи, другите. Два сектора повече са били според мен. Лудогорец са с феномен на Левски. Да, значи, те пак са били повече най-вероятно. Няма значение. Лудогорец са били повече най-вероятно. Те си домакини. Не става дума за това. А такъв матч, за да го спечелиш, ти трябва да се възползваш от минималните ситуации, които ще получиш в боя. Значи, футбола си игра на ситуации. Левски не може да се възползва. А Лудогорец се възползва. Лудогорец, първото положение дойде още една минута и половина, не беше изтекла. Много хубава ситуация, хубав пробив на Паулино, на Шименто, просто не можа да удари топката както трябва. Ето, как се променят нещата. Вкарваш гол, матчът отива в друга посока. Първата ситуация, която Лудогорец създаде, влезе гол в 15-та минута. Самочувствието от европейските матчове. Да. Естествено, тук вече натежава. Те се освобождават, започват да си играят играта, макар че аз не мисля, че това им беше даже върха на играта. Но Левски се изразходваха максимално. Левски просто... по-напрегнат ли беше в този матч, отколкото Лудогорец? Борето го казва заради европейските матчове. Аз съм на същото мнение. Обаче, нали говорихме, Левски е гранда заедно с ЦСКА, с Ботев и Локото. Публиката зад гърба им. Това... Защо публиката трябва да вкарва напрежение вместо да дава крила? Нещо да вкарва напрежение. Не, никакво напрежение. Има ли напрежение върху Левски повече, отколкото не. Върху Лудогорец този матч? Ама то винаги върху Левски има повече напрежение. Върху Левски шива цяла. Защото България си харесва сини и червени, Левски и ЦСКА. Да, ама защо това трябва да води до напрежението? Това питам. Ма не би трябвало да води до напрежение. За мен би трябвало да води до самочувствие, че ти наистина си подкрепят. Ти излизаш, виждаш тая гора от хора, които са дошли от цяла България, те подкрепят. И това трябва да укрили. Това е нормалната реакция, която получи такава фенска подкрепа. И за мен Левски наистина тръгна добре 15-20 минути, които бях убеден, че този мач отива поне на равен, ако така върви. Наистина трябва да си вкараш положението. Не мога да допуснеш ахмашка грешка в защита, да оставиш сам човек, пет го гледат, един е сам и ти вкарват гол при първата ситуация. И тогава вече матчът тръгва друго. Аз вчера, качели дори след матча, бях малко по-оптимист. Днес, като се понаспах, ми стана по-криво, защото омръзна ми да говорим, да, Лудогорец е най-добрият отбор и нормално са тези неща. Почваме да сикаме с това нещо и ние какво да направим. Защото след малко ще говорим за ЦСКА, където в момента цари някакъв ужасяващ хаос. Аз не виждам Левски да направил крачка напред, дори се сравнен с миналата година, за да намали тази доминация на Лудогорец и това по-ме притеснява. Миналата година се зачудих, Славиша май беше Стоянович, Левски игра с Обертан, плюхме, че съдията не е дал 3 минути още продължение, защото Лудогорец лазеха 15 минути, за стане 2 на 2. Ама Левски на пролет, пак... когато на Лудогорец им трябваше победата, направи един на един. Е, сега пролетта беше. Да, бориха се пак, това е верно. Ма, не виждам нищо по-различно просто. Не казвам, че е лошо, не казвам, че е хубаво. Ти ме пита нещо оптимистично. Аз не виждам това оптимистично, което да си мисля, че след 6 месеца Левски ще намали още дистанцията на Лудогорец. Това ме притеснява.